Чичо Марин дава тук един автограф на моята жена, на Вера. Специален автограф от мега звездата Чичо Марин, Music Idol. Айде, Верче. Дай, ляди си. Страхотен. Демчо. Вера. Ще го купиш? Браво. Дайте ли това зелено, бе? Не това зелено. Много намерено. Ходи, пусти един някакъв чек на Чичо Марин. Вере, бегай. Ходи, пусти нещо яко. На, снимай сега тук Чичо Марин. Снимай го тук Чичо Марин. На камера ли си го пуснал? Пуснал ли го сега? Да, го чух, Да, долу. Боби, как да... Значи да. Пусти верно в интернет. Айде бе, Демчо! Си за фамилията. Дай, Чичо Марин, ключеци яки. Изправиш се малко, да. Дай! Само ти ли можеш, а? 4! Айде, Боби! Много музикант. Снимай го, Вере, снимай ти! Вземи снимай. Насам към камерата, обърни се надолу, Чичо Марин, не падай долу! За Митко кажи, за Митко харцата! За Митко харцата! За Митко харцата! За Роси. За Роси, за всички! Така. За опис 61! За тебе си! Той беше. Значи Марин, чети това, да? Здраво играе. Голяма работа. Ти му ще е звезда. Нататък не чува музиката, идвай насам така с ключеци, Чичо Марин е по мене. Снимай не ти, Вере, така. Ходи си. Насам Чичо Марин е. Дай. За Марин Кръстев, добре! Поздравявам цялото ръководство на Music Idol!